Вече 33 години ние сме доверен партньор на българските земеделци. Подкрепяме усилията им да се развиват успешно, предоставяйки им най-съвременни решения за модерно земеделие. Зад гърба ни са безброй покорени върхове. Случили се благодарение на професионализма, отдадеността и синергията на над 130 души. Запознайте се с екипа, благодарение на който всичко това се превърна в реалност. Добре дошли в дома на Булагово! Здравейте, казвам се Христофор Бонарджиев, основател, създател и в момента главен изпълнителен директор на Булагро Груп Холдинг, една компания с повече от 33 години история. Да, в западния свят има компании с повече от 200 години история, но в България 33 години е повод за сериозна гордост. През годините от компания One Man Show с един единствен служител, днес имаме повече от 130 колеги от цялата страна, които решиха и сляха съдбата си с групата Булагро, виждайки възможности за развитие и кариерна перспектива в страната. Като HR менеджер в Булагро Груп Холдинг, моята основна цел е не само да откривам най-подходящите специалисти, а и да спомагам за тяхното развитие и усъвършенстване вътре в екипа ни. Ние вярваме в хората си и даваме шанс на всеки, който има желание да се развива. Подкрепяйки ги чрез менторска програма, ясна иерархична структура и вътрешно фирмени обучения. Работата ми ежедневно е свързана с клиенти, продажби, обследване на полета, динамична е, интересна, свързана с много предизвикателства. Плана, който обикновено в началото на деня се прави, в края на деня се оказва, че е само една рамка на това, което съм си мислила. Няма време да се скучае. Предизвикателствата са всеки ден. Аз съм Сенина Славова от град Стара Загора и съм завършила Тракийския университет, специалност агроном. От 3 години работя като агроном-консултант в агроаптека на Булагро, която е най-голямата агроаптека за регион Стара Загора. Един работен ден обикновено минава доста динамично, особено когато сме в активен сезон. Имаме много клиенти, които консултираме тук на място, а отскоро имаме и онлайн магазин, който се развива доста успешно. Почнах работа в Булагро на позицията офис администратор. Работата много ми харесва, срещам се с много хора всеки ден. Работя с всички колеги, както тук от административната сграда, така и от останалите части от страната. Екипът е много сплотен и отзивчив, винаги са готови да ти помогнат, когато имаш нужда. Казвам се Румен Савов и работя в компанията от 2005 година. С собственика на компанията се запознахме на последната година в Русенския университет на представяне на български фирми пред студентите. И така, вече 17-та година съм в компания Булагро. Започнах на позиция логистика, впоследствие като продуктов специалист, и към момента съм главен продуктов менеджер в компанията. Смело мога да кажа, че движещата сила на Булагро това са хората. Всички ние заедно градим бъдещето на модерното земеделие в България. Аз имах късмета да започна работа в една европейска компания, където получих шанса да работя, да се развивам, да усетя стабилността и мащаба на една такава компания, в която лично да надградя себе си и да постигам все повече. Ако искате да работите на място, където ще може да се развивате и да научавате нови неща постоянно, това е вашето място. В Булагро ще срещнете професионализъм и високи европейски стандарти. Ако искате да се развивате професионално, тук ще намерите тази възможност. Елате и ви опитайте при нас. Аз го направих и вече 17 години работя в компания. В групата на Булагро се дава възможност на всеки интелигентен и мислещ човек да развие способностите си. За хората, които се чудят дали да кандидатстват за работа в Булагро машини, мога да кажа едно. Смело кандидатствайте, Булагро сбъдва мечти. Това е една голяма компания с много голяма история, която залага най-вече на развитието на младите хора и те да бъдат в крак с новостите в земеделието и най-вече да се развиват. Заповядайте, вашето място е тук сред нас.